реших малко да променя темата, която бях подготвила в контекста и на това, което ще прочетат и следващите лектори. Вместо да говорим за авангардната медицина, което ще направите в следващите дни, да засегна една по-различна тема, един по-различен аспект на медицината на съня. А именно, какво представлява сънят, митология, в философията и в науката. Когато нощта спусне своята пелена на градове и села, когато блеснат звездите по небосклона, изпадаме в едно състояние, което е малко или много все още непознато и за учените и остава тера инкогнита. И това е съня. Всеки има различна представа за съня и тя се променя с времето и натрупаното познание. Виждате, че сънят от мит в древността става действителност в изкуството. С натрупването на знания в науката е термин в психологично и физиологично съдържание. В днешно време се превръща в най-новата, модерна, авангардна, интердисциплинарна медицинска наука. Всеки от нас има различна представа, изградена на база на собствения му опит, какво представлява сънят. Той ни е колкото близък и познат, толкова стран, чужд и непознат феномен. Ще се върнем към двамата майстори на перото, двамата братя Якоб и Вилхелм Грим. В техния речник от едни по-стари времена ще открием, че те не дават идентична оценка и трактовка на съня. Който спи, той няма грехове, се казва в този речник. И от друга страна, който спи дълго, той пък става грешник. Спят не всички, на които очите са затворени, се казва още там. Тъй като сънят се определя като състояние между живота и смъртта, още Платон е казал, че сънят е кратка смърт, а смъртта е един просто дълъг сън. Стара притча разказва, че когато Бог създава земята, всички живи твари били щастливи, растения, животни, единствено нещастна останала нощта. Опитвала се тя да прогони своя дълбок мрак, използвала различни приеми, звездите, светулките, но не можела естествено да разкрие прелестта на всичко в тази тъмнина, която я съпровождала. Това е натъжавало и потисвало и за да я направи щастлива, в този момент Господ се смилил над нея и дарил съня, сънищата, илюзиите, мечтите, които всъщност хората получавали сгушени в нейните хладни преградки. Според древногръцката митология, Хипнос е властелина в царството на съня. Според писанията на Омир, той живее на остров Лемнос, обитава пещера в местност, през която текат водите на реката на забравата Лета и слънчевите лъчи никога не озаряват неговия дом. Неговият по-голям брат е богът на смъртта Танатос и двамата имат една не по-малко гласна майка, която е Никта, богинята на нощта. Древногръцко предание разказва, че прекрасният млад бог на съня Хипнос безшумно размахва крилете си, летейки над земята, държи в ръцете си омайни суханието и красотата си, макове и излива от вълшебния си рог самотворното питие. Нежно докосва с магическия си жезъл очите на хората, тихо затваря клепачите им и унася смъртните в сладък сън. Могъщ е бог Хипнос, не могат да му се противопоставят нито смъртни, нито богове. Дори и самият гръмовече Зевс е безсилен срещу му, защото и неговите заплашителни очи биват затварени от Хипнос. И той се потапя дълбок сън. За древните сънят и сънищата имат важна роля в митологията и всъщност в митовете те представляват послания от боговете, с които човек трябва да съобрази своето бъдеще.
Всъщност в митовете сънищата оказват по-голямо значение за хората, отколкото тяхното ежедневие в светлината на деня. Хипократ казва обаче, че както сънят може да има благотворно влияние, когато той или мъдростта излязат от своите нерви, те могат да се превърнат в неуправляеми и зли сили. Различните религии естествено имат различни опити, са направили различни опити да опишат, да обяснят, да тълкуват съня. В източните философии сънят се представя като състояние, в което индивидуумът и Вселената са едно. Чан Цу, 300 години преди Христа, пише: всичко е едно. По време на сън душата е спокойна и включена в тази система, бодростта от друга страна е разсеяна и вижда различните реалности на света. В Упанишадите, древни философски индийски текстове, са формулирани четири форми на съществуването на аза. Будно състояние, което е общо за всички хора, състояние на сънуване и състояние на дълбок сън. Ако спите дълбоко, тихо и спокойно, се казва там, не виждате сън. Това е азът, духът или атман, който е безсмъртен и безстрашен. В юдео-християнската традиция сънят рядко се разглежда като състояние, към което се стремим. В Стария Завет намираме предупреждение: не обичай спането, да не би да обеднееш, отвори си очите и ще се наситиш с хляб. Сънят носи отмора само тогава, когато е честно заслужен светополит труд според християнската традиция. Там се казва в Еклесиаст: сънят на работника е сладък, малко ли е ляв или много, а пресищането на богатия, това е, което не го остава да спи. Християнството, пробуждането често се разбира в преносен смисъл. В Новия Завет откриваме следното: стани ти, който спиш, и възкресни от мъртвите, и ще те освети Христос. Древните философи в своите писания, според нивото на знанието и теориите, които развиват, дават различни трактовки на съня, които ще се опитам да ви представя накратко. Емпедокъл, който разглежда теорията за четирите стихии, които стоят в основата на света и нещата, земя, въздух, вода и огън, счита, че сънят е последица на силното охлаждане от топлината, която се намира в кръвта, съответстващо на отделянето на елемента огън от останалите три. Понякога философите използват съня като метафора, за да могат да назоват с състоянието или с понятието сън различни действия или бездействия на хората, както ще видим в това изказване на Сократ. Ако искате да ме следвате, можете да ме защитите, но вие може би ще останете примирени, както спящите, които се събуждат, за да изблъскат вас и мен, следвайки лекомислено Амитос, а след това да спят до края на живота си, докато Бог отново не ви изпрати някой друг като мен от състрадание, за да ги събуди, да ги отрезви и да ги напъти в правилната посока. Хипократ в своите трудове счита, че сънят се основава на бягството, на кръвта, от топлината на тялото, навътре в тялото. Аристотел счита, че непосредствена причина за настъпването на съня е храната, която приемаме, която отделя пари и аромат в вените. В Гърция, в Пелидавър, се намира светилището на Асклепий, където са намерени първите паметници. Има написани доста неща в тази посока, които свидетелстват, че там са били лекувани със сън от различни болести, различни хора, от различни краища на древните земи. Интересни теми могат да се дискутират. Това, което мен ме впечатли, е, че онези, които трябва да преспят в светилището на Асклепий, за да получат изцеление, трябва първо да са дарили достатъчно много дарове на боговете, да са заплатили хонорар на лекаря,
да бъдат чисти, както телесно, така и духом, тогава те се допускат в храма, за да преспят там, след това да разкажат сънищата, те да бъдат тълкувани и да получат изцелението. Защото, както се казва в Светата книга, и в сън Господ дава на възлюбления си. Една бенедиктинка, Хилдегард фон Бинген, автор на редица медицински писания, мистични, подчертава паралелите между съня и храненето и ги свързва с грехопадението. Нейният своеобразен мироглед се тълкува от изследователите и така. Човешкото същество се състои от две части – будност и сън. Човешкото тяло се храни по два начина – с храна и почивка. В по-късния 16 век Парацелзиус има много точно виждане на съня. Той счита, че естественият сън има продължително 6 часа, за да се преодолее умората, натрупана от работата, и хората да се отморят. Предпочитат да не се спи нито прекалено много, нито твърде малко, а хората да се ориентират по слънцето и да дават, да стават с изгрева, да си лягат с залеза. Той всъщност виждате, че дава първите предписания по тъй наречената хигиена на съня. 17 и 18 век. Философията и науката се занимават с този проблем, има различни концепции. Александър Сурт счита, че сънят е последица на недостиг на духа на живот, който е изтощен от работа и движение. Херман Бьоркхаф казва, че сънят идва тогава, когато течностите в мозъка са възпрепятствани в тяхното движение, намаляват и по този начин се насочват към финните съдови нерви. Алберт Хорхалер, швейцарски лекар, счита, че в главата кръвта се сгъстява, компресира мозъка и по този начин препятства пътя на духа към нервите и така идва съня. Още теории за съня на Александър фон Хумболт, който счита, че съня идва поради недостиг на кислород. Едуард Флюгер го обяснява с намалено усвояване на кислорода в живите мозъчни молекули. Други считат, че основна причина на съня се крие в безкръвната мозъчна кора и налягането, която тя упражнява върху мозъка, причинявайки отток на нервните клетки или други структури. Още много теории, но какво е общото между тях? Общото между тези теории е, че макар да се основават на природни и научни концепции, те не са подкрепени от ясни доказателства и нито една от тях не е проверена в клинични условия. Задача, която остава за учените от нашия век. През 1996 година на база на натрупаните знания, опит, научни публикации, Американската медицинска асоциация признава медицината на съня като самостоятелна специалност. През 2011 година един от най-добрите познавачи на съня, на медицината на съня, професор Фербрехен, каза така: за последните 20 години респираторната медицина на съня се превърна от хоби в гореща точка на клиничната практика и научните изследвания. Казах преди малко, тера инкогнита, въпреки че е научено много, сънят и нарушенията му все още са тера инкогнита в света. Съвсем накратко синопсис върху това, което науката натрупа като познание в областта на медицината на съня. Стартираме от хронобиологията, защото там е началото. Форел извършва експерименти в областта на циркадните ритми. Симпсон, използвайки цикъла светло и тъмно, показва как околната среда променя поведението на бозайниците. Рихтер изследва вътрешния биологичен часовник на времето и установява, че увреди в хипоталамуса или в предната част на мозъка причиняват нарушения в циркадните ритми. Едвин Бунинг демонстрира генетичния происход на биологичния часовник, термин, който той измисля сам. Крамер и Хофман верифицират наличието на вроден биологичен часовник от хората. През 1929 година в Йена един забележителен учен, Ханс Бергер, демонстрира разликата в активността на мозъка в будно състояние и сън посредством запис на електрически импулси в мозъка. Така той открива метода електроенцефалография, който дава възможност за запис
на промените, които настъпват по време на сън. С помощта на този нов метод, Лумис, Харвей и сътрудници класифицират съня в 5 различни начина, които те документират и описват. През 2020 година един друг знаменателен учен, Натанаел Клайтман, започва изследвания върху съня и бодърстването, които са фокусирани върху изследването на съня и събуждането, циркадните ритми и депривацията на съня. През 29-та година той предполага, че бездействието и умората на централната нервна система и липсата на симулация, на стимулация водят до сън. 39-та година публикува своето знаменателно произведение Sleep and Wakefulness. Следващ етап, следващ момент от развитието на науката медицина на съня. През 53-та година Клайтман и Азарински регистрират периодичните потрепвания и движения на очите, като наричат този сън сън на бързите очни движения или REM сън. Най-съвременната фаза за всички онези, които са се занимавали в тази посока на съня. Когато Клайтман и Азарински будят от сън своите пациенти, те описват ярки сънища именно поради тази причина, защото в REM фазата на съня всички ние сънуваме и може би е малко известен факт, че всички мускули са отпуснати в тази фаза на съня. Единствения, който се движи, е диафрагмата, затова е най-ранната диагностика на нарушенията на дишането по време на сън става, без да има всякакви клинични симптоми този пациент през REM фазата на съня. Това е особено валидно при пациенти с нервно-мускулни заболявания. През 55-та година Демент описва естествената цикличност на съня. 65-та година вече е документиран първият полисомнографски образ на пациенти с сънна апнея, които имат синдром на Пиквик, описан за първи път от един знаменателен писател. През 1981 година Колин Съливан, един австралиец, прави своето откритие и без да се знае патогенезата на нарушенията на съня, т.е. етиологията, патогенезата и патофизиологията са известни, но етиологията на тези нарушения на съня, емпирично той открива и въвежда в клиничната практика златния стандарт за лечение, включващ позитивното налягане в горните дихателни пътища, което на този етап е постоянно по своя характер. Виждате, че днес с развитието на науката са установени около 84 нарушения на съня, а в международната класификация на болестите те са над 300. Така че палитрата на тези нарушения е изключително широка. Най-чести са инсомнията и дихателните нарушения по време на сън. Какво се промени за този век? Промени се това, че от схващането на съня е един пасивен процес, учените натрупаха знания, че той не само, че е активен, но може би, че е по-активен процес от бодрстването. Виждате позитрон-емисионно изображение на мозъка в будно състояние, дълбок сън, дори в дълбокия сън има активност, както виждате, глюкозния метаболизъм показва това и в REM фазата на съня, на бързите очни движения, където активността като че ли е равна на тази в будното състояние. Знаете, че през тази фаза се произвежда голяма част от хормоните на жлезите с вътрешна секреция. Защо говорим за тези нарушения? Кое налага това? 20-30% от населението се демонстрира с тези нарушения. Виждате, че техният пик е след четвъртата декада от живота. Веднага отварям скоба и казвам за вас, които сте тук, за колегите специалисти от оториноларинголози, е ясно, че децата страдат от тези заболявания много често. Щастието е в това, че като им оперират сливиците, те излизат от това състояние. Но пък внезапната детска смърт, и наречения сайт синдром, се дължи именно на нарушение на дишането по време на сън и все още няма обяснение за това. Най-честата клинична изява при тези пациенти повтаря и ще повторя няколко пъти. Не е хърковето, а дневната сънливост. Пациентите с тежки нарушения на дишането се демонстрират с хиперсомния през деня, когато извършват монотонни движения. Хъркането е козметичен симптом, ако то не е обструктивно.
фрагментация на съня, микросъблуждания, недостатъчен дълбок сън обославят тази хиперсомния през деня, с която се манифестира всеки пациент. От своя страна това води до хипоксемия, до промяна в секрецията на медиатори, което има като последствия по-нататък транспортни произшествия по пътищата, нарушава когнитивната функция, качеството на живот и като цяло води до висока болестност и смъртност и е високо време за здравните икономики. Нормалните държави, ще кажа с болка, инвестират в превенция. Те инвестират в диагностика и лечение на нарушенията на дишането по време на сън, ние инвестираме в рехабилитация на болните, които вече имат тежките последици на това заболяване, защото за всички нас е ясно, че нито здравната каса, нито здравното министерство заплаща за диагностиката и лечението на тези пациенти, а то е скъпо, но много по-евтино, когато една политика, едно здравеопазване иска да има здрави, пълноценни и работещи граждани. Подценяват се следните опасности, до които водят дихателните нарушения по време на сън. А те най-често са свързани с тежки, инвалидизиращи кардиоваскуларни нарушения. Системната артериална хипертония, тежката хипертония, знаете, най-често, когато не се повлиява с медикаменти, се дължи на съпътстващо, съпровождащо дихателно нарушение по време на сън. Кардиомиопатии. Чести нарушения на сърдечния ритъм, атеросклероза, коронарна сърдечна болест, исхемични церебрални инсулти, сърдечна недостатъчност. Често единствена причина за корпулмонален, ще го кажа така, защото е по-познато понятие, вече то е изчезнало от номенклатурата, но за пулмонална артериална хипертония е единствено и само наличие на сънна апнея, без наличие на каквато и да е била друга причина от страна на белия дроб. Виждате, че всички тези заболявания биха били превентирани, ако своевременно се диагностицира и лекува една сънна апнея, особено ако тя е тежка. Публикация в American Journal of Respiratory Critical Care Medicine от 2002 година казва, че при пациенти с дихателни нарушения по време на сън ефективната вентилация с позитивно налягане понижава риска, вижте, от 56 на 6,7%. Нали се струва? Съвсем наскоро, въпреки големия скептицизъм, колегите от Европейската и Световна кардиологична асоциация признаха и записаха в своите гайдлайни, че сънната апнея е най-честата лечима причина за артериална хипертония. Вярвайте, бяха дълги години време, но Фрамингамската кохорта еднозначно показа какъв е пътя и какъв трябва да бъде той за лечение на рефрактерната хипертония. Струва си човек да знае, да може да диагностицира и да лекува тези пациенти, защото те заслужават това. Когато ги лекуваме, те на практика са здрави. Това е едно решение, което аз винаги казвам на моите пациенти, че сравнявам с късогледството, коригираш късогледството с очилата и на практика изравняваш възможностите си с всички останали. Вентилацията е един такъв метод, който когато примахнеш когато физиологично компенсираш дихателния път, твоите шансове са равни с всички здрави. Тъй като животът е много кратък, за да го проспим, а сънят е къс, за да го изживеем. За да можем да сме полезни на своите пациенти, стъпвайки на знанията на съвременната медицина, трябва да им дадем точните съвети. Науката натрупа знания и разруши много митове. Ще кажа само един от тях. Ако някой винаги е уморен, той спи твърде малко. Никой не ходи на лекар, защото е уморен. А когато отиде при лекар, защото е уморен, отчаяно му вменяваме други причини. Този мит обаче трябва да бъде разрушен. Защото прекалената умора през деня най-често, казвам не единствено, защото има тежки други нарушения, които могат да доведат до това, се дължи на нарушение на съня. Най-често тя е резултат на заболяване и този, който се жалва, че е изморен, е уморен дори тогава, когато е спал изключително дълго време.
Наличието на подобен симптом трябва да заведе този пациент на консултация с сомнолог. Надявам се, че тази специалност скоро ще намери място и в българската номенклатура на специалностите. Твърде малко сме в България, можем да се изброим на пръстите на ръцете си, които сме сертифицирани в тази област, за жалост в чужбина. Колко е нужно да сте човек? Това е първият въпрос, който ви задава пациента, когато дойде, за да бъде бодър. Няма отговор. Науката не дава такъв. Наполеон го е казал, но той е Наполеон. Не знам от кого било продиктуван този негов отговор. Един мъж се нуждае от 6 часа сън, една жена от 7 часа, един шут от 8 часа. Науката обаче не дава еднозначен отговор. Сънят може и да е 3 часа като продължителност, стига той да носи отмора и почивка. Той може да бъде и 12 часа, но когато той е в нарушена хомеостаза, тогава той не е достатъчен пациент, да трябва да се лекува. Така че съветвайте това пациентите да спят толкова, колкото да получат отмора. И още какво да ги съветвате, за да бъдат бодри, преди да им дадете специализираното лечение. Няма да се впускам в подробности, защото аудиторията е пъстра, устра и ще дискутирате определени аспекти на клиничното направление медицина на съня. Аз ще се спра само на няколко прости правила за хигиена на съня. Регулярен ритъм на сън и бодрстване. Да не се злоупотребява с стимулиращи напитки, особено във втората половина на деня. Внимавайте с алкохол, особено бялото вино. То обичайно води до безсъние. Стимулиращите медикаменти. Винаги разпитвайте пациентите дали не вземат такива, за да можете да ги премахнете като етиологична ноза. Внимавайте и с самотворните. За пациентите с тежка съмнатнея, те са контраиндицирани и могат да доведат до тежки и необратими последствия, защото подтискайки прага за кислорода, водейки до по-тежки хипоксемия, могат да доведат до тежки кардиоваскуларни нарушения. Изключете се преди да си легнете в леглото, създайте си ритуали за заспиване. Може да изглеждат елементарно, но повярвайте ми, вече е долу-горе колко. Там около 20 години има практика в тази посока или малко по-малко, това действа. За определени пациенти това само е достатъчно. Спете в тиха, отоплена, добре проветрена спалня и не оставайте в леглото по-дълго, отколкото се очаква. Ползвайте го само и единствено за сън. 8 часа сън не са задължителни. Това е мит, който вече казах, че има своето различно обяснение. И друго, нека хората да бъдат спокойни и да бъдат свободни. Никой няма да умре от това, че сънят му е нарушен. Чувала съм какви ли не неща, за жалост, много комерциален елемент, които са завеждали пациенти с нарушения на съня до психиатри. Те трябва да знаят, че сънят се саморегулира. И дори най-тежките нарушения могат да бъдат компенсирани, защото някой там горе, не знам как се нарича, така ни е създал да имаме такава вътрешна система за контрол. Същия този човек е предопределил да спим, да имаме сънища и те да ни бъдат едно от чудесата, за което се радваме, или най-великолепното изобретение, както е нарекал съня Хайнек.